Мустанг Ентертеймент Груп и Корал Пикчърс представят Жан Карло Симанкас, Карлос Камара, Марсело Сесан, Айлин Абат и Алваро Верси в телевизионния сериал от Венецуела «Богато момиче» по идея на Валентина Парага. Сценарии Соня Нобре Демело, Хермана Понте, Ирене Калканьо. 76-ти епизод. Ах, това е Максимилиано Ариас, любовта на моя живот. Какво? Кажи ми истината. Истината е, че... Макси, скъпи, вижте, господин Могуйон, моля да ни извините. Хайде, скъпи, да вървим. Но... Хайде, турчин, кажи ни вече каква е изненадата. Или казвай, или ще те принудя да ни кажеш. Не се дръж така с мен, момиче. А изненадата не е една, а са две. Една добра и една лоша. Хайде, турчин, изплюй вече камъчето, или тя наистина ще те принуди да ни кажеш. Добре, добре, ето започвам. Добрата е, че аз съм богат. Какво ще кажете? Какво? Да, така е. Чули това, Влади? Правилно чухте. Чичо ми Абдула е починал и ми е завещал земите си в Ливан. Аз съм единственият му наследник. Как ви звучи това? По-добра новина от тази не може да има, турчин. Така е. А каква е лошата? Ами аз заминавам за Ливан след няколко дни. Какво? Турчин, това е страхотно. Ти в Ливан. Благодаря ти, Господи, че не ни забравяш и нас от този квартал. Ей, турчин, онези държави са богати. А тук нещата не вървят на добре. Мисля, че това е добър шанс за те. Просто иди и се забавлявай. Чули, не мисли за нищо. Реализмът е единственото нещо, което все още ни задържа на тази земя. Моля те, стой по-далеч от жена ми с впечатляващите си речи, разбрали? Ей, момче, какво има? Какво е станало? Нищо, шефе. Моля да ми извините, но имам работа в кабинета си. Нещо се е случило. Нещо голямо. Докъде бяхме стигнали? Говорихме за жените и по-точно за твоята. Добре, е достатъчно. Казвам ти, няма нищо, което да прилича толкова много на една жена, колкото друга жена, така че просто я забрави. Намери си друга, поне за сега. Послушай ме, Хоакин. Шефе, ако повече нямате нужда от мен? Ще се видим утре, Хоакин. Да, Майели. Днес си ми необходима за още нещо. Добре. Не, не. Остави това, ела в кабинета ми. Добре. Господин Ария, съжалявам. Това, което току-що казах, беше крайно належащо. Но вие казахте, че един непознат ви обича. Не, не точно. Казах, че вие сте любовта на живота ми. Има разлика, но и двете са пълна измислица. Да, но една много необходима измислица. Вижте, зная, че ми се сърдите, но как да ви обясня всичко така, че да ми простите за това, че ви използвах? Вижте, аз щях да се ядосам на ваше място. Но аз не съм ядосан. Ядосан просто е меко казано. Първо казвате ми, че сте омъжена за някакъв вманячен звяр, чийто офис се намира в сградата, където и аз работя. После ме използвате като извинение, за да прекратите връзката си с човек, който също работи в тази сграда. Именно когато си мислех, че животът ми е спокоен и емоционално стабилен, изведнъж се озовавам посредата на този хаос, който няма нищо общо с мен, а с вас. Прав сте, господине, не трябваше дори да си отварям устата. Вижте, просто искам да знаете нещо. Този мъж не е такъв, за какъвто го мислите. Той не ми е любовник. Не. Искате да кажете, че между вас и Ангел няма нищо? Ами, не точно. Не ви казах, защото не ме попитахте. Както и да е, бяхте ми сърдит. Тогава кой е този човек? Кажете ми цялата истина. Истината ли? Истината е, че този мъж и аз сме... Ангел е просто...
Ангел е моят ангел. Моята голяма любов. Тико. Нека поговорим. Моля те. Не говоря с мъртви, защото смърдят. Ето ти и другата, давай! Удари ме! Ако това, което искаше да си наложиш авторитета, тогава имам нещо да ти кажа, Аурелио Ечегарай. Съжалявам, но вече е много късно, прекалено късно. Закъснял си, татко, защото сега не можеш да направиш нищо, абсолютно нищо. Аз съм това, което съм благодарение на теб. Ти си виновен за това, че съм такъв. Никому не нужен. А ти продължавай, продължавай да си живееш живота. Продължавай, татко. Не говори така. Да не си луд. Или може би искаш да те съжалявам. Не, не те съжалявам и не се първи не луд, защото ще ти изпратя в някоя психиатрична клиника. Трябва да промениш държанието си, чуваш ли ме? Стегни се. Защото си ми единственият син. Разбираш ли ме? Единственият ми син. Остави ме на мира. Лесно ти е на теб, нали? Нека ти кажа нещо. Сега е мой ред. Мой ред да задавам въпроси, защото аз съм това, което виждаш. И ако не ти харесвам, татко, просто си мисли, че съм мъртъв. Така както аз смятах, че ти си мъртъв. А ти нали беше мъртъв? Ти ще се промениш. Сесар Аугусто. Кълна се в Господа. Не, това не е истина. Отново ми го каза, то право в лицето. Значи в живота и наистина има друг мъж. Патриция е влюбена в друг, а аз, глупакът Ангел, бях използван като средство, чрез което тя по-лесно е забравила предишният. Ало? Какво има, мамо? О, Ангел, Федерика повръща и не може да спре. Мисля, че тя не е добре, сине. Тръгвам, мамо. Госпожице Ечегарай, ако наистина сте направили всички тези отвратителни неща, на мястото на господин Могойон аз бих избягал много далеч от вас. Атила е бил бебенце в сравнение с вас. Точно това искам да направи, да ме остави, да ме намрази. Не искам да ви намесвам, защото въпреки всичко, което направих, вие се държахте като безупречен джентълмен и не бих искала да ви лъжа. Как да приемам това като ласкателство ли? Не знам при положение, че идва от мен. Не зная какво очаквате, но аз съм длъжна да ви благодаря наистина. Друг не би направил това, което вие направихте. Дори изслушахте цялата ми странна биография. Наистина. Благодаря ви. Благодаря ви за всичко. Съжалявам, но не разбирам какво се опитвате да ми кажете. Е, това е. Както казват хората, за пръв и последен път. Добре, че поне срещнах добър човек през първия си работен ден. Не бих искала да ме уволнявате за това, че се държа като луда. Ще ви спестя на удобството. Приятен ден, господине. Госпожице Ечегарай, извинете, но ние не сме... Не сме свършили разговора, Патрисия. Още от времето, когато бяхме деца, аз те наблюдавам постоянно и... Ами, стига предисловия. Аз те наблюдавах и все още те наблюдавам. Защото те харесвам. И още те харесвам. И бих искал... Наистина бих искал... Да ми изчакаш, докато се върна от Ливан. Разбираш ли ме? Моля те. Турчин, ти ми казваш,
Да не би да се опитваш да ми кажеш същото, за което аз си мисля. До голяма степен да. Не се смея на теб, наистина. Виж, не зная какво да ти кажа. Това, което мога да ти кажа е, че човек би могъл да чака някого цял живот. Нали така? Така че тръгвай, после се върни и не се притеснявай за нищо. Как да разбирам думите ти? Като да? Ами, не знам. Надявам се, че пътуването ти ще бъде страхотно. Господин Ариас не е тук в момента. Почива си. Заради някакъв случай кръвното му се вдигна така. Така си мисля. Представете си, аз и Аминта трябваше да го накараме да си вземе почивен ден. Моят менталитет, ако имате предвид нрава ми, ами, едни смятат, че съм разглезена, други, не знам. Всъщност, истината за мен е, че аз имам много силен характер. Това е истината. Интересувам се от вашите способности, а не от менталитета ви. Да се върнем на това, което ме притеснява, а именно способността ви да си съчинявате неща. По-добре решете дали ме назначавате или уволнявате. Но не ме карайте. Не ме карайте повече да страдам. Моля ви. Не, това вече е прекалено. Не можеш да работиш в една и съща сграда с Хоакин. Сега всичко ще стане още по-лошо. Ако единият или другият е там, всичко ще се обърка. Така не може. На теб може да не ти се вярва, но на мен да. От една неприятност на друга и така е през цялото време. Сигурна съм, че Федерика има пръст в това. Ако искаш, мога да те заведа при една гледачка, която за секунда може да ти предскаже бъдещето. Афро, да не си луда. Да не би да мислиш, че ще дам и малкото, което ми е останало на човек, който дори не познавам, за да ми каже това, което вече ми е известно. А именно, че не съм добре. Пати, тези хора са сериозни. Вижте, просто ще ти кажат какво показват картите. И ако искаш, могат да ти съставят хороскоп, така че да знаеш какво да очакваш. Само мрачни неща ме очакват, защото преди време имах страхотната идея да предизвикам този демон, наречен Хоакин Ириарте. В този момент аз си подписах смъртната присъда. Добър ден. Вече беше крайно време да дойдеш. Мислих си, че никога няма да дойдеш да ме видиш. Сега съм тук, нали? Не ми говори така, чуваш ли? Защото аз не съм някакъв парцал, с който се бърше подър. Федерика, дръж се както подобава и може би това ще ме накара да те види в друга светлина. Начинът, по който се държиш. Деца, моля ви, стига вече, така няма да разрешите спора си. Да, спри, Анхел, покажи малко уважение. Не забравяй, че аз нося твоя син. Престани да ми изнудваш с бебето. Бебето е едно, а ти съвсем друго. На него никога няма да му липсва любов, можеш да си сигурна в това. А на мен ще ми липсва, така ли? Ти никога няма да ме обичаш, именно защото ще ти родя едно дете. Смяташ ли това за честно? А вие смятате ли това за честно, госпожо Могуйон? Елпидио, някога говорил ли ви е така? Говорил ли ви е, госпожо Маргарита? Трябва да мислим позитивно, за да превъзмогваме злините. Хайде да мислим за нещо позитивно и приятно. Не може да се сете за нищо подобно, но трябва да е нещо, което да ни върне към времето, когато бяхме щастливи, нали? Росалия!
А Орелио? Ами, той ми беше най-добрият приятел в детството, Макс. Ето защо имах смелостта да ти препоръчам Патриция. Тя преживя много тежки моменти. Мислех си, че е успяла да ги преодолея. Макс, тя беше тъй искрена, когато ми каза, че иска да започне работа. Да, разбирам те, Густаво, но при положение, че за една сутрин тя успя да забърка толкова каши, представи си тогава за една седмица. Да, направо да полуде човек. Така се срамувам, че ти навлякох тези неприятности и ти наруших спокойствието. Не. За една седмица. Да, направо да полудееш. Пълна лудост. Така се срамувам, че ти навлякох неприятности и ти наруших спокойствието, че... И аз така мисля. Така казвам, Густаво. Това е... Това е пълна лудост. Това момиче Патриция... Тя сериозна ли е? Не, забрави за това. Забрави просто, все едно нищо не съм ти казвал. Виж, Макс, моля те да ми извиниш за всичко. Това момиче беше и все още е истинско бедствие, въпреки че е прелестна. Дори баща й не можеше да се справи с нея. Този, който успее да се справи с нея, ще бъде герой. Добре, довиждане. Обещавам ти, че повече няма да злоупотребявам с приятелството ни. Благодаря ти, че ми направи тази услуга. Не, не се притеснявай, защото ти може би ще ми направиш още по-голяма услуга. Ето защо бързам толкова, господине. Това, което видях, беше много странно и страшно. Трябва да видите тази касета. Може би само така ми се струва, но... Не зная. Трябва да я видите. Не мисля така, госпожице Русалия. Наталия мразеше страшните филми. Не мисля, че този младеж ще предаде касетата, като имам предвид неговата настоятелност. Да, така е. Младежът е много упорит. Беше категоричен, ако е чегарай, не присъства лично, сделката няма да я има. Или нещо подобно. Татко, трябва да ти кажа нещо. Той ми обеща да не казва абсолютно нищо. Той просто те е видял и знае, че си жив. Трябваше да отричаш. Трябваше да отричаш до край. Дори да е знаел, ти пак трябваше да отричаш. Пак трябваше да отричаш, разбираш ли ме? Така и направи, татко, но той просто не ми повярва. Татко познава Манхел и знае, че няма никому думичка да каже. Той няма да те предаде. Можеш да ми вярваш, защото за Анхел Могуйон съм готова и в огъня да вляз. Мила моя, изглежда, че мнението ти за този младеж е много специално. Господине, аз също познавам Анхел. Що ме е казал? Че няма да проговори, значи ще се удържи на думата. Така ли смятате, госпожице Русалия? Да. Тогава, значи само аз не съм сигурен в това. Значи само аз не зная какво правите в къщата ми. Как се осмелявате, господине, да идвате в тази къща, без да се представите? Не знаете ли, че това момиче си има майка, която е загрижена за нея? Питам се, какво смятате да правите с връзката си? Ми, госпожо, това, което се прави в такива случаи, дойдох днес тук с намерението да поискам ръката на дъщеря ви. Анхел не иска да има нищо общо с мен. Не иска нищо свързано с мен. Така е, защото ти не си му дала възможност, скъпа. Трябва да му дадеш възможност. Каква друга възможност да й дам, татко? Правя всичко, което мога. Сине, сигурен ли си, че това е най-доброто, което даваш от себе си? Давам му най-доброто от себе си, госпожо Маргарита. Най-доброто, дори ще му родя син. Син! Любов не се доказва по такъв начин, Федерика, защото можеш да родиш дете от всекиго. Не е достатъчно да се роди едно дете. То трябва да се отгледа и възпита. Това е истинското доказателство за любов. Татко, искам да гледам сина си как расте. Но не с нея. Ако е така, значи ти не я обичаш, синко.
Това е големия проблем, госпожо Маргарита. Проблемът е, че той не ме обича. Не, не ме обича. Загрижен съм за нея, татко. Да си загрижен не е като да обичаш. Любовта е друго. Не, не я обичам. Изпълнен съм с любов към друга и ти знаеш коя е. Чувам, че сте вдовец, господине. Вдовец? Да, вдовец. Съпругата ви е починала, нали? Да, да. Вдовец съм, да. И имате деца? Деца? Три. Да, три деца. И също така се грижите за малката си племенница? Да, дадох и под слон над главата. Това говори много добре за характера ви, но що се отнася до истинския живот, изглежда сте доста непрактичен. Мисля, че сте права, госпожо. Трябва си да изпратя момичето в сиропиталище. Какво? Това, което исках да ви кажа, е, че кръвта вода не става. От колко време сте вдовец? От 10 години. Доста време за един мъж. Всички знаем колко са горди мъжете, когато става въпрос за чувствата им. И какво ви накара да си промените решението? Защото ако трябва да бъдем честни, дъщеря ми не е нито красива, нито млада. Съжалявам, госпожо, но ще си позволя да не се съгласа с вас. Вашата дъщеря е красива, тя е прекрасна. Но трябва да ви призная, че това, в което се влюбих, беше нейната душа. Чест е за мен, че тя ме забеляза. Аз съм просто един скромен човек. Шофьор. Ще ми е трудно да се примиря с това. Как да се примири човек, когато дъщеря му, която е възпитавал сената на толкова лишение и с такова голямо внимание, иска да се омъжи за обикновен шофьор? Е, добре. Стига наистина да се оженят. Това е повече от достатъчно в наши дни. Така е, госпожо. Така е. Така е. Господин Ариас, вие тук? Съжалявам, заповядайте. С ваше позволение. Госпожице Ечегарай, имам чувството, че правя най-голямата грешка в живота си. Вие не сте от хората, на които може много да се вярва и вероятно сте най-голямата лъжкиня. Но съжалявам, че трябва да го кажа, обаче аз имам нужда от вас. Ей, какво правиш тук? Нищо, просто те чаках да се събудиш. Влади. Ще ти съобщя една голяма новина. Познай каква. Не ми казвай, че си била чел на билярд. Тази игра трябваше да бъде между нас двамата. Не, човече, не е това. Направиха ми предложение. Предложение? Как ти се струва? Как така предложение? Искаш да кажеш, че някой те е поканял на среща? То е едно и също. Е, как ти се струва? Трябва да е турчина, нали? Този глупак, целуна ли те? Кажи! Но господин Ариас, що за поздрав е това? Идвате и ми казвате в очите, че съм лъжкиня. Съжалявам, нямах това предвид. Не искам да кажа, че не ви вярвам, не. Но не това е причината за моето идване. Нищо не разбирам. Чичо Густаво каза, че сте много прям и искрен. Всъщност няма значение. Но защо дойдохте?
Дойдох, за да ви кажа, че искам да се върнете на работа. Работата е ваша. За това дойдох. Сериозно ли говорите? Наистина ли? Моя? Разбира се, ако вие искате. Но не се ли притеснявате от това, което се случи? Не, не толкова много. Чухте ли? Получавам работата. Работата е моя, моя. Толкова съм щастлива, Русалия. Господине, заповядайте. Съжалявам, заповядайте, моля. Заповядайте. Извинете. Господин Ариас, това е моето семейство. Запознайте се с новия ми шеф. Приятно ми е да се запознаем и благодаря ви, госпожице, че ме представихте така. Здравейте. Здравей. Добър ден. Добър ден. Ей, хлапета! Върнете се! Къде са ви учителите? Ще видите, като ги извикам. Господине, наистина ли Чичо ми ви убеди? Не заради него дойдохте, нали? Не, не. Много просто. Трябва ми някой в офиса. Вие сте тук, а Аминта отсъства заради бебето. Мислих си. Всъщност няма значение. Най-добре би било, ако назначите някой друг, така ще бъде най-добре и за двама ни. Госпожице Чегарай, ако това е вашето решение, добре. Направих каквото трябваше и смятам, че направих достатъчно. Пак ли? Не се ли уморихте да ни тормозите? Кога ще ни оставите на мира? Баща ми е мъртъв. Мъртъв е! Не го ли разбрахте? Ами, не зная, може би ще кажете, че не трябва да се меся, но смятате ли, че е редно тази красива млада дама да иде да работи за някого, когато не познава? Ами това ли се струва? Какво чуват ушите ми? Дори аз, със Славя като много строга, не бих направила или казала нещо толкова глупаво. Шефът е този, който винаги има право, господине, не работникът. Мамо, Балдомиро искаше само да каже, че не знаем, що за човек е този господин. Да. Това, което не знаете, е, че тази работа и беше препоръчена от господин Густаво, който е най-добрият приятел на баща й. Няма от какво да се страхувате. Да, така е. Този човек е много уважаван адвокат. Единственото лошо нещо е, че кабинетът му е в същата сграда, в която работи и Хоакин. Не знаете ли кой е Хоакин? Той ми е братовчет и бив съпруг на Пати. Е, все още не, но скоро ще бъде. Е, това може да причини неприятности. Искам да кажа, ако те наистина се развеждат. Писнаха ми. Ето ги там, точно пред къщата, като че ли са решили да си направят лагер на улицата. Остава сега да почнат и да спят тук. Само това оставаше. Да, много са. А вас какво ви засяга? Какво ви интересува, дали са 10 или 20? Този мъж е любопитен като жена. Да си дойдем на думата. От какво се интересувате? От това, което става тук или от дъщеря ми? Мамо? Мълчи, момиче. Искате ли ръката на Русалия или не? Не, Влади. Не харесвам Елиас, нито пък някой друг. Мислиш ли, че 10 терапевтични сеанса ще залечат болката, която Атилано ми причини за 10 години? Не зная, стори ми се толкова развълнувана и затова си помислих, че това момче ти харесва. Не, това момче не ми харесва, ако вече така го наричаш. Харесва ми усещането, начинът, по който се почувствах. Какво чувства, Мануела?
Какво стана? Не, няма нищо. Ама на теб какво ти става? Нищо. Но така ме изненада, че какво очакваш да кажа? Хареса ми. Просто чувството, че... Почувствах се добре от това, че някой ме харесва. Но това е нормално за момичета на твоята възраст. И знаеш ли кое беше най-хубаво? Най-хубавото беше, че се почувствах красива. Много красива. Супер, супер красива! Мамо, ти си виновна за това, че никога не съм имала приятели. Но как се осмеляваш да ми говориш така пред този човек? Не бъди груба към... Балдумирова сам, Русалия. Не се дръж неучтиво с Балдо. Русалия Перейра, по-късно ще си довършим разговора. Не, мамо. Никакво по-късно. Сега и то пред Балдомиро. Аз бях тази, която не искаше да се жени. Аз бях тази, която не искаше да се обвързва. Ти? Но именно ти трябва да побързаш, защото вече не си толкова млада. Госпожо Перейра, ако за момента тя не желая да се омъжва, добре. Аз я обичам и съм готов да чакам колкото е необходимо. Никога няма да я напусна. Никога. Така казват всички, но после когато минат няколко годинки... Хайде оставете този разговор за някой друг път, а? Чудесна идея! Да, мили, защо не идем в двора да си наберем манго? Ще ми помогнеш ли, мили? Много са високо и не мога да ги стигна. Да, скъпа, ще ти откъсна всеки плод, който пожелаеш, който ти харесва. Да. Но що за хора има? Не си се доизказала, те стават и отиват да берат манго. Мамо и Белия, толкова е романтично да се бере манго. Но сега не има сезона, още са зелени. Точно така, мамо. Прияде ми се зелено манго. Хайде, скъпа, да вървим да берем зелено манго. С ваше позволение, майко. Млади дами. Да, хайде. Аз ще вдигна. Ало? Ти, Чичо, какво? Не мога да повярвам. Направил си такова нещо? Чичо, Густаво, благодаря ти. Не зная как ще ти се отблагодаря за това. Чековете ми. Моите чекове. Какво правят тук? Оскар, приел си това без да ме попиташ? Да, господине, не знаех за какво става въпрос. Не си знала за какво става въпрос. Що за отговор е това, Оскар? Ако беше бомба, щяхме да сме мъртви. Как не си разбрал? Глупак такъв. Те ми връщат това, което съм платил за клиниката. Не разбираш ли, че това беше единственият кос, който държах Патрисия? Не го ли разбираш? Кажи, Оскар! Къде ли е шофьорът ми? Да вземе да остави колата така. Стой, Густаво, стой! Какво става, Хоакин? Престани с тази агресивност. Знаеш какво става, нали, Густаво? Хоакин и Риарте не обичат да го правят на глупак, разбрали? Не разбирам какво се опитваш да ми кажеш, Хоакин. И кажи на хората си да ме пуснат. Хората ми няма да те пуснат, защото правят това, което им наредя. Защо ти трябваше да се бъркаш живота ми? Защо ти трябваше да плащаш за клиниката? Вече съм ти казал защо, Хоакин. Аз отговарям за всички от семейство Ечегерай. А пък аз отговарям за жена си. А значи и за всички останали от това тъпо семейство, разбрали? Аз съм Хоакин Риарте, глупак такъв. Да, мила моя Патрисия, животът ни кара да се променяме, но винаги за добро. Трябва да вярваш, че нещата ще се оправят, всичко ще се промени, мила. Трябва да се научиш да приемаш промените. Да, Русалия, но не ми беше нужен Хоакин, за да науча, че в живота има и лоши моменти. Хоакин Риарте е такъв кошмар. Ела тук, седни до мен. В живота на всички ни има кошмари. Хайде, разкажи ми за шефа си. Разкажи ми, не изглежда никак зле.
О, не, не искам да му причинявам неприятности. Милият човек преживя един доста объркан ден. Заради мен. Русалия, той е джентълмен. Малко са хората, като него. Напомня ми за баща ми, толкова е внимателен и приятен. Ето ти още една причина. Защо не приемеш работата, Пати? Не си ли мислила за добрите страни? Ще бъдеш близо до мен и ще можеш да ми помогнеш, за да разрешим случая на баща ти. Ще бъде страхотно, ако мога да помогна на татко с нещо. Но не забравяш ли нещо? Ако приема работата при Максимилиано Ариас, ще бъда близо до този демон Хоакин Ириарте и до Ангел. А това ще е опасно. Русалия, какво да направя? Как да постъпя? Права си, Пати. Нещата могат да се влушат. Но не забравяй, че аз съм до теб, мила. Ще направим нещо. Не трябва да се страхуваш. Хоакин Ириарте не може да печели всеки път. Кой ти даде правото да плащаш за лечението на Сесилия? Кой? Доколкото знае, Густаво, аз и Патрисия се бяхме разбрали по този въпрос. Да, за да можеш да я манипулираш по този начин, нали? Не се ли срамуваш, Хоакин? Не се ли срамуваш от това, че използваш болестта на Сесилия, за да се правиш на добър пред племенницата ми? Добре ме познаваш, Хоакин. И добре знаеш, че не съм някое кученце, което ще се оплаши от твоя лай. Сега ме чуй. И ме чуй добре. От сега нататък. Никога повече няма да ти позволя да злоупотребяваш с племеницата ми. Или с който и да е от семейството на брат ми. Наричаш един убиец свой брат, така ли, Густаво? Не забравяй, че говориш за един мъртвец, който уби Наталия Хорда. Не забравяй това. Единственият, който се държи като убиец, си ти. Ти, Хоакин. Правиш се на смел. Правиш се на смел, но просто си един безполезен и сакат човек, нали, Густаво? На това му викат нещастие. Искаш ли да го поразходим, а, шефе? Не, Мареро. Спри, не мърдай! Не мърдайте! Няма нищо, момчета. Спокойно, спокойно. Всичко е наред. Тръгваме си. Тръгваме. Макана, Марера, хайде. Всичко е наред. Хайде да тръгваме. Какво става, господине? Успокойте се, успокойте се. Вече си тръгвате. Как сте, господине? Всичко е добре. Невероятно е колко се объркаха нещата напоследък. Трябва да погледна тази видеокасета, за която ми каза Русалия. Може да се окаже важно доказателство. Не знае как да постъпя. Да ида и да се срещна с това момче. Или да си стоя тихо. Какво да направя? Трябва да мисля. Да, разсъждавай трезво. Момчето знае, че си жив. Но както изглежда, никому нищо не е казал. Така че... Защо не му дадеш шанс? Срещни се с него и гледай да вземеш касетата. Молих те. Умолявах те да не споменаваш името ми на Патрисия Чегарай. Писна ни твоята ревност. Не споменавай повече името й. Не понасям това име, Патрисия. Ти си тази, която говори постоянно за нея. Тя си има приятел. Разбра ли? Който е любовта на живота й, видях го с очите си, така че забрави за нея. Моля те. Така ли, има си приятел? Странно, познавам всичките й приятели. Онези глупаци, които й падаха на колене. Как се казва жертвата, искам да кажа приятеля ти?
Ало? Добър вечер. Обаждам се да ви попитам дали вярвате в мъртвите. Ей, млади човече, не искаш ли един сладолет? Не, благодаря. Хайде, не дай така, как може да отказваш сладолет в такава желя. Искаш вкус на тамаринт? Много е вкусен. Много е вкусен. Не сега, господине, благодаря. Не, не, ще ви го подаря. Без пари. Ето, заповядайте. Но по-бавно. Благодаря ви. Защото имаме да си говорим за много неща, Могуйон. Гледахте 76-ти епизод от венецуелския сериен филм «Богато момиче», представен от Mustang Entertainment Group и Coral Pictures. Превод – Ирена Цонкова. Филмът е озвучен от програмна къща Тивия по поръчка на Български текст ЕООД. Todo parecía hacernos daño. Pero al final ganó el corazón. Y hoy más fuerte que nunca gritaré. Al mundo entero se lo diré.